вътре да разровя твоя череп, искам да отворя, Керана и космонавтите. Тя носи заряд на реактивен двигател и енергия като супернова. Пригответе се да бъдете изстреляни в космоса. Очаквайте Керана и космонавтите на сцената на Варна Рок Адвенчър на 7 август, Аспарухов парк. Здравейте, аз съм Керана без космонавтите, но мога да бъда Керана с космонавтите на 7 август на Варна Рок Адвенчър. До тогава ви оставяме тази гледка.